И така, приятели на риболовните спортове, приключи днешната приятелска среща. Радвам се, че уважихте мероприятието. Надявам се да сте доволни. Продължаваме. На първо место Емил Георгиев. 13 кила 260. Дай му малката купа, бе, той си направи друга. Бе! Сега, на второ место Севдан Севдалинов. Ево, бе! С 9 кила 340. И на трето место Бомен Калчев. Дай му купа! Чекай за брик. Чекай. Севданчо. Браво! На трето Пламен Калчев с 8 кила 320. И сега рекламна агенция Скорпион, браво, за което това беше извън, се е погрижила за всички от нас да има по един медал за като приятелска среща и по един календар. Браво. Така че, момчета... Скорпион си е скорпион. Така ти календар трябва. Ето ти на тебе календар, че пишеш си приятелска среща, просто е перфектно направено. Абе, на Мил няма ли го дадеш? Не. На него не му се полага. Опа, че стъпиш от една страна на другата тапа. Летко заповядай, пич. Ети едно календарче. Ети едно медалче. Благодаря. Има за всичките, просто това е голема изненада. Не знам, направо са се погрижили хората много. Иска заповедай. Заповедай. Ето, че си го сложим у моята стая. Чакай, тук нека. Чакай, не съм взимал. Има я. Аз съм взимал всичките и викам. Не съм доволен. Радвам се, че уважихте. Аз съм за това. Ще има път, няма страшно. Просто тегав риболов. Поздравления за организацията. Благодарим за... Нека да си направим една снимка всичките заедно. Къде твой медал, бе, вижка? Твой медал къде? Тук е вътре. А те си стига два. Айде, къде да застанем да си направим една снимка? Тук, Ето как към водата. Айде, давайте.